Здравей, Алекс! Здравей, Соня. Днеска отново ще говорим за темата реда в семейството или хierархията в семейството. Днеска ще се концентрираме върху примери, когато този ред е в дисбаланс. Ако искате и не сте видели предното видео, в което обясняваме повече за какъв е този ред, каква е тази иерархия в семейството, може да го гледате. Той е в нашия YouTube канал. Да. Има и няколко, може по няколко начина да се излезе от баланса. Един от начините в предното видео го съвсем кратко го обяснихме, когато детето стане център на семейството. Затова тук няма толкова много да се концентрираме върху това, ами ще минем върху другите. Който иска да знае повече, нека да види първото видео към тази тема. Момент само, нали, за да стане нали, визуално да си го представим. Тогава, когато детето стане център, то става една идея по-нагоре от родителите. Нали? Чисто визуално. Тогава то става по-важно или по-голямо от родителя. Постави се на по-голямото стъпало. А сега ще разгледаме другите, в които е а, в други позиции. Да, да. Например, едната възможност е когато детето стане на едно и също стъпало с родителите и вземе ролята на партньор или на родител. И как става това? Много често става, когато а, родителите не се разбират и използват детето като посредник. И в много случаи тогава детето може да заеме позицията на един родител и някои пъти родителът търси при детето подкрепа, съвет. Детето е абсолютно... за него тази роля е много тежка. Той не може да носи тази роля, защото задачата на едно дете е да бъде дете и да си живее детството. Да, също бих казала, че е възможно да стане тази конфигурация, да детето да отиде на едно и също стъпало при единият от родителите, когато има липса. Когато при един от родителите има специално липса на любов. И то а, поставя детето като свой партньор несъзнателно. И тези неща са абсолютно несъзнателни. Въобще не говорим нали, за сексуално отношение и така нататък, а чисто енергийно, че се състава една такава картинка, в която, например, даваме пример, майката започва да е през цялото време с детето. Изведнъж тя спира да прекарва време с партньора, с бащата и започва да центрира цялото внимание върху детето и детето е нейният източник на любов и на удоволствие, а бащата остава извън картинката. И тогава много често го има и това, например, бащата може да почувства това изместване от детето и да стане така, че бащата да чувства ревност от детето. Да. Друг много такъв хубав пример е, когато родителите някой път не се разбират, скарват се за нещо. Това сега, ако стане един път, два пъти, няма никакъв, мисля, няма нищо да стане, но ако това е начина единия родител да се крие или да използва детето като защита, като източник на сигурност, както ти каза, и на любов, или като източник на разбирателство, тогава в дългосрочен план не е здравословно за цялото семейство и също и за детето. Абсолютно, абсолютно и за детето, защото всъщност то не е желателно и несъзнателно, поема много голяма отговорност и излиза точно от своята детска фигура. Тази, която трябва да няма тези грижи, няма нужда от получаване на толкова голяма отговорност. Да.
Да, точно така. Детето, задачата на детето е да бъде дете и да се наслаждава на детството си. Родителите, като по-големите, трябва или с общуване да си разрешават проблемите, или ако не могат сами да си потърсят помощ, но не с помощта на детето. Абсолютно, тук съм също, освен партньор, нали, когато е на едно и също ниво, детето може да бъде също и използвано, нали, в кавички, като приятел. Когато имаме липса на подкрепа, липса на споделеност и в детето, в нашето дете, тъй като той е един от най-близките хора, виждаме удушник, на който можем да си разкажем проблемите и нали, тогава става въпрос за деца, които са, например, тинейджери или малко по-големи, могат да разсъждават и започват с тях да се водят едни разговори, които за детето не са необходими. Да. Те не са необходими и за детето двамата родители са еднакво важни и еднакво ценни, както майката и както бащата. Затова това приятелство, което е, ако родителя, нали, трябва първо да видим тук как се дефинира приятелство, но приятелството е двустранно. Единия разказва всичко и другия също. Но между дете и родител не може да има това приятелство, че родителя да търси подкрепа от детето за разрешаване на проблемите с партньора си. Защото това за детето е много голяма тежест и отговорност, както ти каза. Да. Да, и в такъв случай дори е възможно, както е било нали, в тази конфигурация на приятел или на едни, детето да започне да чувства дълг към това да спаси ситуацията и да поправи ситуацията и да започне то само да излиза още повече от тази роля и да става то като родител на родителя. Да се възвиши върху тях. Да, тогава не самия родител го поставя, но да, благодарение на някакви, пак излиза от системата и е възможно от едното стъпало, нали, което е на дете, да се качи на приятел и от приятел вече да се качи на родител. Окей, аз ще се грижа за теб, защото виждам, че ти не можеш да се справиш. Аз ще ти дам това, от което се нуждаеш. Да. И излизам изцяло нали, от това, което детето трябва да получава и всъщност започва детето то да дава на родителя. Да. И тогава се измества изцяло реда в системата, защото тези, които дават, са родителите. За да могат децата, когато те станат големи, да, техния вътрешен свят да е пълен с любов, за да могат те по-своему, нали, да създадат свое семейство, на което те да дават. И така любовта да тече от генерациите, нали, през сегашното семейство, през детето към бъдещите. Да, да, и това е много интересно, защото когато пораснат тези деца и започнат да създават свои семейства, ако те не са отишли в своята си позиция на деца и не се е възвърнал баланса, те са родители и на своите родители, и на своите деца. Това няма как да се случи. Ще има едно раздвоение и ако не е поставено детето в своята позиция на дете, въпреки че е възрастно да получава, не може да дава изцяло на своите деца после. Да. Друго изместване може да стане също, ако детето вземе ролята на незадоволеното или на нараненото вътрешно дете на някой от родителите. Например, някой от родителите, аз като дете нямах това. Или нямах възможност да ходя да тренирам някакъв спорт или да свиря на инструмент и така нататък. И за това искам сега това да го дам на моето дете, за да може то да има възможност да го направи. И родителите правят абсолютно всичко възможно, за да може детето да ходи на
на този спорт, който родителя иска, или на този инструмент, който родителя иска, но всъщност не се знае дали детето наистина го иска, дали това е неговото. И тогава става едно задоволяване на раненото или на незадоволеното вътрешно дете с своето собствено дете. И там също става разместване в енергийната система и в хierархията, която отново не е много здравословна за детето, защото то ни задоволява своите собствени нужди, а започва да задоволява нуждите на родителите. Да, това е много интересно и това според мен може да се наблюдава в много, много случаи. И за това е толкова важно, когато се появяват децата, да не забравяме за нашите собствени нужди и да не забравяме да се грижим за себе си, да не забравяме да даваме любов на себе си. Да, значи любов на себе си, после връзката стои на първо място. И естествено, това не значи, че трябва да пренебрегваме децата си, но точно там е интересното в живота да намерим баланса между грижа за себе си, грижа за връзката и грижа за детето. Да, прекрасна тема. А, много благодаря, Соня, за тази дискусия, която отворихме днес, продължение на предното видео, и със сигурност ще има още едно. Мисля, че тук можем да приключим за днес и да благодарим на всички, които ни гледаха до края. Да, благодаря ви от мен. Алекс, на теб също. Благодаря.